потърсите на YouTube, аз съм Nuke 15 и не снимам на Minecraft с кой? Точно така. Това е епизод 3. Ще минаваме джъмпове. Да, той почва четвърти, не знам защо. Има ли джъмпове? Има джъмп, дето не е отключено. Не е отключено на евенти. Има джъмп 1, има джъмп 2, джъмп 3 и джъмп 4. Май. Не, има само 3 джъмпа. Добре, съм на ларсофа да купя. Аз ще правя туториал. Какъв лес е? Той наш какъв е голям леса. Така ли? Да, Коните бяха с моркови, нали? с ябълки. Голда ли? Обикновени ябълки. Имаш ли кон? Имам маса и мочи да дам. Защото минавам парко. Fuck you! Да, това е джъмп. Едно, джъмп е заключено. Отиваме на War, джъмп 2. Това е War джъмп само. Да, няма двойка. Ето тук има двойка, това е точно до... Трябва да направя ферма. Това За всичко, за всичко правя ферма. Една ферма голяма, висока. няма смисъл да е висока. С кападюшни, с едно отделение ще има прасица. Ако ще правиш някаква ферма и ако е свързана, ще я правиш така. Няма да има прасета, такива животни в една ферма с такова, защото е грозно. Джъмп 2 на откъде. Къде трябва да направя фермата? Не знам там, къде решиш. Зависи да не е на грозно място. Както и да е, видим Jump 3. Това е Jump 3. Може да почваш откъдето си искаш. Ще почна да и така, защото съм. Аз бях и това дърво почва. Едно бяло дърво почва. Майсер. Какъв съм добър. Jump 3 май ще го мина. Пак съм минал. И пак съм минал. Той е така лесно. Пред къщата си? Пак е. И що пред къщата? Не точно пред къщата, ама... Иначе да е до някакво дърво там. И точно дървото за къщата. Няма други джъмпове, така че ще имам кома да видя как ще го прави, че така тук прави много ма изглежда. Може още един път да го удължа. И това за какво ще бъде? За коне. И коне защо не са? Така? За открили ли?
размножаваш от коне, няма смисъл. Тук са да стои пред къща това за коне, за красота. Не е красиво. Нема ли за прасета? Прасета няма. Крави няма. Има. Но човек ги търси вече. Ти имаш един спалнер на крава и аз имам и на праси имам. Нямаме спалнер на крава, а това е яйце. Яйце, да. Да. И разрешително имаме. Ограничението. Това не е Поне също. аз имам. Не е също размножител. Беше, какво се правеше това? Какво правеше? Да. Така и така. Какво правеше това, Мир? Кое? Ограда. Като порта. Да. И това сега за какво ще бъде? Дали? Няма такова живот. Може да я направим пада фермата.